C'est assez moi de faire un jeu. C'est mieux, voilà. Не можу це приближати. Ти не казав. Ти. Un po' di fotografa. Muito bem. Vamos, Kire! Bravo, Kire!
Top gol. Bravo, Duque. Gancho passivo. Dá um no top, gancho passivo. E posso me fuder o beijo. E vim me falar em todo. Se é para que isto. Ёшка, снимай. Да? Снимай. Снимай, снимай. Снимай. Да. Окей, ходи. Рез? Рез, да. Будто бега. Стиль назад к нам. Това ме изплаши. Куче, куче. Не, манил как. Я останал. Я останал. Ай, как я так мал? Кажи мне что? Ешь как манил. Как бы снял. Страшно от кучи, что ли? А, не, ва. А ты еще первый страх. А, первый страх. Сама. Зайка. Каждый миг тут. Новое снова, новое снова.
Pecho. Semestre. Тук напиши ли кога минута е? Снова се споко. Да, че трябваше ми бе. Не са си мисля, че на втора, бе. А? На втора са мисля.
Петьо, да ти се бреги такова това. Бувките. Нали нет? Филип пак не нацели бутата. Не видях Филип. Вратаря ли спаси или... Не, той не жаде. Ай, фита! Че си спомни? Оправихте ли съвет тук? Бро. Не, в този момент ми се обадиха. Отиди вземи и тия данни оттам, аз към кого да правя. Казах на треньора, така се разбрахме. Айде, момчета, мерси. Давай, давай, давай.
Вот.